أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq разияллаху та'ала анху разказах за различните неговите атрибути от неговия живот. Днес ще разказвам за неговото служене на човечеството и храна за бедните. Преди исляма той да приеме, Хазрат Абу Бакър беше от най-великите хора от Курешите и хората, които имаха проблеми, хората отидоха при него за помощ. Той беше гостоприемлив в Мека и поканеше на големите събрания на хората. Преди исляма Хазрат Абу Бакър на главите на Курешите, той беше един от главите на Курешите. Хазрат Абу Бакър в това общество набирах хората, че той е от най-добрите хора. Хората за своите проблеми и за другите неща идваха при него за гостоприемливо. Той беше най-велик. След това пише, че Хазрат Абу Бакър на бедните с бедните отнася се много добро. В зимата даваше на нещата. Един път той е купил най-хубави чершафи и в зимата той е раздал тези неща на бедните жени, на видовиците на Мека. Преди той да стане халиф, той доеше мляко на агнета на едно такава семейство, което нямаше помощ от другите хора. Когато той стана халиф, едно момиче каза, че вие сега няма да доете мляко на нашите овчета. Хазрат Абу Бакър каза, кълне се името на Бога, че наистина ще доя вашите агнета и аз имам доверие, че тези традиции, които преди имах, аз ще продължа. И той така продължи да дойде. Или тези момичета докараха своите агнета и той питаше, че когато дойше мляк каза, че дали ще правя пяна или не. Те казаха да. Той докарваше малък тенджер далече и така дойше мляко и идваше пяна над млякото и питаше, когато не, и да казваха да, сега не. Хазрат Абу Бакър имаше преди две къщи и Вахир има
място има, където той живееше, но пророк съм също дал едно място до джамията Нави, той им прави къща там, но повече време той в живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който беше около Медина, къща там той живеше. След когато стана халиф, той така премести в Медина. Когато не дойде в Медина, постоянно, който той имаше задължение, той изпълняваше това задължение. Аз Умар разилата на него. За една жена, която живееше извън Медина, той пазеше на нея. Тя беше сляпа и помагаше на нея, докарваше вода и даваше храна. Един път, когато той отиде там, то знае, че някой човек е дошъл пред това и той върши цялата работа на тази стара жена. След това той отиде бързо, рано отиде, че да не дойде до другия човек. Аз Умар седа скривайки и какво гледа, че той е Хазрат Абу Бакър, който идваше в къщата на тази стара жена. Тогава Хазрат Абу Бакър беше халиф. Тогава Хазрат Умар каза, кълня се името на Бога, то аз се надявах, че това е вие бяхте, защото вие напреднахте от мен от тази добрина. В една традиция пише, Муса бин Исмаил каза, че Мутмар от баща си каза, че Абу Суфян на нас каза, че Абдурахман бин Аби Бакър разияллаху таала анхума казаха на тях, че Суфа хората бяха бедни. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който има храна за двама, той да вземе на третия, и който има храна за 4 хора или 5 или 6, той да вземе. Тези бедни хора, които седнаха там, хората да ги вземат със себе си, да ги нахранят. Хазрат Абу Бакър взе 3 човек хора и пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе 10 хора. И в къщата на Абу Бакър и бяха 3 другите. Абдурахман каза, аз, баща ми и майка ми. Този човек каза, че аз не зная дали Абдурахман каза, че моята жена или моят роб, който беше в нашата къща Сузамен с Абу Бакър. Аз Абу Бакър отиде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и вечерял там и остана там, докато че той се моли иша намаз и тогава се върна. Пак се върна, при пророка саллаллаху той остана и там той вечерял. Този човек каза, там толкова той остана, че той вечерял с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и през нощта той се върна, колкото Бог желае. Жена му каза, че вие защо не дойдохте при гостите си? Защо така късно дойдохте? Абу Бакър каза, ти не си дал храна на тях. Те каза, те отказваха да вечерят. Гостите казаха, ние няма да вечеряме, докато Абу Бакър няма да се връща. Аз представих храна, но гостите не ядоха. Абдурахман каза, аз се криех. Абу Бакър каза, че да не се ядосва Абу Бакър от мен, че защо не съм дал храна на гостите. Абу Бакър каза, о, неграмотен, и каза, Абдурахман, неговият синът каза, ти си забавен. И на гостите каза, че яще храна. Абу Бакър се кълна, че аз няма да ям. Абдурахман каза, кълня се името на Бога, ние, който залък вземаме и храна увеличаваше
И те толкова ядоха, че станаха сит. И колкото беше преди, повече стана това. Дадоха храна на гостите, ядоха храна. И храна оставаше там и повече стана. И всичките ядоха, докато станаха сит. Когато Абу Бакр гледа, че храната е същата и повече имаше, той каза на жена си: о, сестра на Бани Фирас, какво е това? Жена и каза, че кълня се за радост на очите си, то е 3 пъти повече от преди. Абу Бакр също ял и каза, то беше дявол беше, че аз казах, че няма да ям. И така се кълних, но когато гледа, че в храна има беркет, той каза, че то беше от дявола беше за мен. Но тази храна има беркет. И Абу Бакр също ял един залек. След това той докара тази храна при пророка Сърм. И до сутрин тази храна беше, до сутрин при пророка Сърм. При нас и един народ ние имахме един договор. И договор свърши времето. На договора свърши. На 12 хора седнаха отделно. Всеки човек имаше, някои хора имаха. Дали 12 хора, те също имаха другите хора. Бог знае колко бяха тези хора. Но знам, че пророк Сърм ги изпрати с хората. Аз Абдурахман каза, всички също ядоха тази храна. И така подобно каза, този бъркат Бог сложи в храната на Абу Бакр разияллаху анху. Хазрат Абдурахман бин Абу Бакр каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че има ли от вас, който е нахранен на някой беден? Хазрат Абу Бакр каза, аз влязох в джамията, един човек питал, аз имах гледал, че Абдурахман имаше една част на хляб и дадох на този човек. И така някой искал и моя син имаше хляб, аз дадох този хляб на този беден човек. Муслим Мауд разияллаху анху каза, че синът на Абу Бакр, Абдурахман, той също беше като халиф и хората казаха, че той е по-мек от Умар и той също е много умен. Той да стане халиф сред вас, но Абу Бакр за халиф. Аз Умар избира, въпреки че Абу Бакр и Умар, те имаха различни мнения. И Абу Бакр не взе някаква полза от хилафът, но той мислеше, че служене на човечество е най-хубава работа. Суфия казват една традиция, а мусулманът каза, не знам това е истина или не, че след смъртта на Абу Бакр, Умар пита на слуга на Абу Бакр, какви добрини вършеше твоя глава и аз също искам да върша. И други те добрини, една работа таки добрина каза, всеки ден Абу Бакр вземайки хляб, храна и отидеше на тази страна и аз спирах на едно място и той напредваше. Не знам защо той отиваше там. Аз Умар с този слуга с храна отиде там, за който слуга каза, какво гледа там, че в една пещера един сляп, който нямаше ръце и крака, той седеше. Аз Умар сложил, дал един залък в неговата уста и той започна да плаче и каза, нека Бог да е благослови на Абу Бакр, как добър човек беше. Аз Умар каза, че стария човек, ти как си знаел, че Абу Бакр е починал? Той каза, моя залък, аз нямам зъби. Затова той дъвчайки залък сложеше. Днес, когато беше твърд залък, аз мислих, че това не е Абу Бакр, някой друг човек. И Абу Бакр всеки ден идваше. Сега, когато някой даде,
наистина той не е в съвет. И какво мусулман каза, че какво нещо той е взел от царство или хилафът, той не взе нещо. Дали той взе имущество на държавата и дали той каза, че държавните имущества са неговите, не стана така. Каквото имущество той имаше, това беше от него и от неговите роднини. Той само служеше в времето на хилафата. Масих Мауд алейхиссалам каза, те са две части на шария, и човешките права и Божиите права. Божия право, правото на Бога и човешките права. Гледайте на пророк саллалаху алейхи ва саллям, че той как прекарва своя живот служейки. Абу Бакр гледайте, че той толкова шие със своята риза, че няма място. Аз Абу Бакр даваше халва на една стара жена, че колко той правеше така, когато той е починал. Аз Абу Бакр, тази стара жена каза, днес Абу Бакр починал. Него съседи каза, дали ти имаш откровение от Бога? Тя каза, не. Днес, че той не докарал халва, затова той е починал. В живота не беше възможно, че да не пристига тази халва до нея. Колко той служеше, така и става на всички. Той да служи на човечеството. Как той скриваше слабости на другите, в традиция пише, Абу Бакр казваше, ако хваних на крадец, най-голямо желание беше, че нека Бог да скрива неговите слабости. Той имаше много кураж, пише, че Абу Бакр много куражлив беше. Много той беше винаги готов до пророка саллаллаху и не мислеше опасност за тези неща. И ако гледаше, че има опасност за пророка или болка за пророка саллаллаху, той като стена ставаше пред пророка саллаллаху в Шейб Аби Талиб 3 години, където бяха затворени мусулманите с предаността и твърди стъпки, той стана там. И в времето на преселването той беше за пророка саллаллаху, имаше опасност за живота. Във всичките битки Абу Бакр във всичките участвал и той пазеше на пророк саллаллаху. Затова неговата кураж. Хазрат Али разияллаху таала на хората питал, о хората, от хората кой има най-куражлив? Хора каза, че мир муминин, вие. Хазрат Али каза, докато аз съм, който е воювал с мен, и аз убих на него. Но най-храброст е Абу Бакр. В деня на Бадър ние сложихме платка за пророка саллаллаху. Казахме, кой ще стане с пророка саллаллаху, че да някой неверник да не пристигне до пророка саллаллаху. До пророка саллаллаху не отиде никой, но Абу Бакр, вземайки своята сабия, стана до пророка саллаллаху и че няма да пристигне някой неверник до пророка саллаллаху. Първо той ще воюва с Абу Бакр. Той беше повече той имаше кураж. Първият джанг Абу Бакр пристигна до пророка саллаллаху казат, при пророка в битката Ухуд бяха само до 11. Абу Бакр, Саад, Талха, Зубайр, Абу Даджана, техните имали също са в битката Ухуд. За защита на пророка саллаллаху, които някои хора бяха. Един беше Абу Бакр в битката на Хандак. Абу Бакр беше с пророка саллаллаху и когато и той вземеше и в Сулх Худайбия той участвал да даде своя живот, когато пишеха договор с силна вяра и имайки обичта на пророка саллаллаху дал този пример, както Абу Бакр представил този пример.
Хазрат Умар в целия живот никога не забрави това. В битката Таиф Хазрат Абу Бакр участвал и неговия син Абдулла бин Абу Бакр също участвал. То младо момче стана мъченик, синът на Абу Бакр, когато пророк със 30,000 войници вземайки отиде към битката Табук. Пророк със прави няколко командри и им дал знаме, най-голямото знаме дадоха на Абу Бакр. Салема бин Аква каза, аз с пророка саллаллаху алейхи ва саллям участвах в 7 битки и тези битки саллаллаху алейхи ва саллям изпрати и в тези 9 битки участвах и някой Хазрат Абу Бакр беше нашия командир и някога Хазрат Усама бин Зайд. И след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато Селия Рабия отказа от исляма, как Хазрат Абу Бакр показва, че той има храбростта. Това е един пример. Аз разказах това преди. Муслим Мауд разиаллаху таала анху каза, един път неверниците и сложиха чаша в главата на пророка саллаллаху и сложиха и Хазрат Абу Бакр гледа и каза на хората, вие нямате страх от Бога, че вие за това биете на един човек, че той казва, че Бог е моя, Аллах е моя Бог, той не иска нещо имущество от вас. Защо биете на него? Последователите казаха, в нашето време мислихме, че Абу Бакр има най-повече храброст. Враговете знаеха, че аз убих на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ислям ще свърши. И ние гледахме, че винаги Абу Бакр при пророка саллаллаху той е станал, че някой ще падне на него, той да представи своята гърди пред това. На битката Бадър с верниците, когато имаше битка, последователите, имайки свет, и правиха на платка за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казаха на пророка, о нашия пророк, вие станете на тук и да се молите за нашия успех. С враговете ние ще воюваме. След това казаха, че нашия пророк, ние ви даваме това доверие, че ние имаме предаността, но тези хора, които сядат в Медина, те също са вярващи повече от нас. Те не знаеха, че има битка с неверниците, иначе те също да участват в тази битка. Те не знаеха за битката Бадър, иначе те щяха да участват. О нашия пророк, ако в тази битка ние имаме сражение, ние една камила тук оставаме за вас и Абу Бакр става при вас. Не гледаме, че някой друг храброст от него има при нас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие с тази камила с Абу Бакр сядете да отидете в Медина и оттам една нова войска да карвате с който ще стане повече вярващ от нас. Муслиман каза, от тази случка да гледате, те Абу Бакр колко ятваше. На едно време Муслиман каза, един път някои хора питаха нас последователи, че по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям най-повече кой имаше кураж. Както днес шия сунни има въпрос, по това време, където имаше отношение, хората хвалиха на него. Когато последователите някой питал така, те отговаряха, онези човек беше, имаше кураж, който ставаше до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тази точка само един войник може да разбира, другия човек не. Който знае за войната и знае за опасността на битката, само той може да знае, че каква е тази, където повече, най-повече има опасност, колко кураж трябва там да човек става. Враговете искат да
убива на пророка, да свърши целият въпрос. И който стане с него, и враговете ще нападнат там с цялата си сила. Център, който има, там враговете нападат. И там може да стане само за неговата защита, само онзи, който най-повече има храброст. След това последва казаха, че при вас Хазрат Абу Бакър ставаше до пророка и при нас той имаше най-повече кураж от нас. След това Муслим Мауд разилата анху, то втория стих на Бани Исраил, разказвайки, каза, трябва да даде внимание това, че Асра бе Абдехи показва, че другия човек беше и човек, който вървеше, той нямаше сила. И преселването към Медина така беше. През нощта пророка излиза, то не беше от себе си. И имайки нужда, пророк излязъл, когато неверниците около неговата къща станаха да убиват на него. В тази пътуване, той Бог искал пророк да така пътува. Бог да има време за той да излиза. Бог прави сърто. Бог искаше така пророк съвсем излязъл. А муслиманът каза, както в съня Джибраил пътуване към Бейтул Мақдис беше с него, в преселване с Бог беше с него. Това беше под вас беше както Джибраил под Бога работи. И Джибраил и означава, че пехлван на Бога. И Хазрат Абу Бакър също беше особен човек на Бога. И като един пехлван беше, който има храброст. А Муслим Мауд разилата анху каза на място, че истина е това, че имайки вяра в думите на Бога, в сърцето на исляма, ако има, тогава няма да има разочарование. В пещера Сор, както стана, и нямаше надежда за нищо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в нощта, оставяйки къща си, отиде в пещерата Сор. И такава пещера, която устата има много голяма. И всеки човек може да гледа вътре и може да отиде вътре. Само един приятел беше с него и двама, освен без сабите, оръжия и без сили имаха. И хората от Мека, които имаха оръжия, те дойдоха след вас и някои казаха, че ние навеждайки трябва да гледаме вътре, че ако те са вътре, ние да ги хванем. Гледайки на враговете до толкова близо, Абу Бакър започна да плаче. Той каза, моя пророк, враговете пристигнаха до нашата глава. Тогава пророк с много сила каза, ла тахзан инна Аллаха ма'ана. Абу Бакър, защо си имаш страх? Бог е с нас. Вижте, и за страх какво нещо дойде при него. И след тази случка пророк саллаллаху алейхи ва саллям и можаха да хванат на него и убиват на него, но въпреки това, че враговете имаха много сила, те имаха войници, оръжията имаха. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям и беше само с един приятел седеше в пещера. Нито оръжия имаха, нито сила, нито хората имаха. Имаше. Гледайки на толкова врагове, каза, ла тахзан инна Аллаха ма'ана. Защо казваш, че враговете има сила? Дали той повече има сила от Бога, когато Бог е с нас? Тогава защо ние да имаме страх? Страха на Абу Бакър не беше за себе си, но за пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше. Някои шиите, представяйки тази случка, казват, те Абу Бакър наузубилла нямаше вяра.
той има страх да даде своя живот. Но историята пише, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: "Ла тахзан, инна Аллаха ма'ана." Тогава Абу Бакр каза: "О мой пророк, аз нямам страх за себе си. Ако аз ще бъда убит, само един човек ще бъде убит. Аз имам страх за вас, че ако има вреда на вас, тогава истина ще изчезне от света." След това Муслим Мауд разилата ран каза: "Това нещо не е свързано с пророците. В всяко време има такива хора, които тази работа, която те вършиха, и другия не може да върши." Хазрат Абу Бакр разилата ран да гледате. Хазрат Абу Бакр никой човек може да казва, че той ще стане командир на своя народ. То хората мислиха, че той е слаб и има меко сърце и харесва мир. Гледате битките на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям всяка голяма битка не прави командир на Абу Бакр. За малките битки има такива, където той стана офицер. Но големите битки другите хора станаха командири. Затова за другите работи не правиха инчарж на него. В учението на Корана има и работа от Бога има. Съдба също не дадоха на него работата на каза. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаеше, когато време на Абу Бакр дойде, Абу Бакр, който работа върши, другите няма да могат да вършат това. И когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина и мусулманите имаха разногласия, че кой ще стане халиф, тогава Абу Бакр не имаше в съвсем си, че той ще стане халиф. Той мислеше, Хазрат Умар и другите, те имат право да стане халиф. Ансарите имаха сила, те искаха, че халифа да стане от тях. Мислиха, че ние за исляма ятвахме и сега, че правото на хилафът е за нас. Тогава мухаджирин казаха, че халифа трябва да е от нас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след смъртта му имаше едно разногласие. Ансари казаха, че халифа трябва да е от нас. Мухаджирин казаха, че халифа трябва да е от нас. От ансарите свършва тази, че един халиф от мухаджирин и един халиф от ансарите да поправят това нещо. Имаше едно събрание. Аз Умар каза, това време аз мислих, те Абу Бакр наистина е добър човек. Да поправи това нещо няма стане така. Това много твърда работа е за него. Ако някой поправи това нещо, Умар каза, че аз съм. Тук трябва сила. С обичта няма да стане, за мекостта няма да стане. Защото показва обичта и много мек. Аз така мислих за речта, че да стане, че халифа трябва да е от Курешите. И това един халиф да е от ансарите и един от мухаджирин, това е грешно. Той каза, че много неща мислих и отидох в това събрание, където иска да решава това тази кафга. Аз Абу Бакр с нас. Аз исках да произнася речта и всички неща да казвам пред хората. Аз мислих, че Абу Бакр той няма такава сила, че той да говори в това събрание. Аз исках да стана. Аз Умар каза, аз исках да стана, че Абу Бакр и си ядосва и каза на мен, сядай. И той ставайки започва речта. Аз Умар каза, кълня се името на Бога. Тези всички неща, които аз мислих, аз Абу Бакр каза всичките. И също каза другите много неща. И той произнасяше реч и произнасяше, че сърцата на хората отихнаха и те приеха, че халиф трябва да е от мухаджирин. То същия Абу Бакр беше, за който Умар самия каза, един път не в някаква в пазара,
той иска да убива на Абу Бакър. То същия Абу Бакър беше, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям казваше, Абу Бакър, сърцето му е много мек. Но когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде време за той да почине, преди смъртта си, той каза на Айша, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Айша, в моето сърце много желание имам да казвам на хората, че след мен да правят халиф на Абу Бакър, но аз спирам, защото моето сърце знае, че след смъртта ми Бог и неговите вярващи хора, освен Абу Бакър, няма да правят халиф на някой друг човек. И така стана. И избираха него като халиф. Той имаше много меко сърце и толкова мек той беше. Един път в пазарата Умар дойде да удари на него и той къси неговите дрехи. Един път Умар дойде при Абу Бакър и каза, че целият араб стана против нас. Само Медина и Мека и в едно малко село има колективна молитва. Други се молят, но те имат разно гласие толкова, че те не са готови да се молят един на друг. И разно гласие толкова е пораснал, че те не искат да слушат на никой. Неграмотни хора, които от 5-6 месеца мусулмани, те искат да прощавате закат. Тези хора те мислят, не знаят какво е закат. За 1-2 години да ги прощаваме закат, какво ще стане? Този същия Умар, който вземайки сабия ставаше винаги, за малки неща казваше, о моя пророк, ако заповядвате нас, ще режа неговата глава. Той толкова има страх от тези хора, толкова той има страх от тези хора. Идвайки при Абу Бакър се моли, че за тези неграмотни хора да ги прощавате закат. Бавно ние им ще научим. Но този Абу Бакър, който имаше много меко сърце, аз Умар каза, един път аз бях готов да ударя на него и в пазара късих неговите дрехи. Тогава, когато Умар каза тези думи, да ги прощаваме на тези хора, които са бунтовници, след 2 години да не вземаме закат от тях, когато Умар говори. Аз Абу Бакър се ядосвайки гледа на Умар, каза Умар, ти искаш това, който Бог и него пророк не е вършил? Аз Умар каза, това е правилно. Но тези хора, те са единни. И войската на враговете до стените на Медина, то е добре ли те да напредват? И в държавата няма да има някаква власт? Или по-добре да ги прощаваме закат за 2 години, на 1 или 2 години, да правим мир с тях. Абу Бакър каза, кланя се на Бога, ако враговете ще влязат в Медина и в улиците убиват на всичките мусулмани и на мъртвите жени да хапят кучета, тогава пак аз по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ако те дадоха едно малко въжия като закат, аз наистина се вземам от тях. Това каза Умар, ако ви имате страх, отивайте. Аз самия ще воювам с тях. И до тогава няма да спирам, докато те не свършат своето бунтовство. Битката стана и Абу Бакър победи. И преди смъртта си, той на целия араб прави под себе си. В своя живот, който работа върши, това беше свързано с него. Никой друг човек може да върши тази работа. А Муслим Мауд каза, главите на Мека, те имаха такава важно уважение, че хората имаха страх да говорят с тях. И те вършиха добри на хората, че никой човек вдигаше очи пред тях. И може да гледаме, че те колко велики бяха в Худайбия.
на тази глава, на който Мека, от Мека, пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям изпратиха да говори с него. Той в думите си, той докосна на брада на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Гледа ги един последовател, който е където хваща сабия, той удари на неговата ръка, че мръсните ръце да не докосва и на брада на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той вдигайки и гледа, че кой е този човек, който така удари на моята ръка. Сабията, сабите само имаха железни шапки. Той гледа очите само и след това каза, дали си ти си този човек? Той каза, да. Той каза, ти не знаеш. И на твоето семейство аз много помогна на твоето семейство и така върших добрини с теб. Ти говориш пред мен. Муслима отказа. Разказвайки тази добрина, днес гледаме, че хората не са благодарени. Ако ще вършим добрини вечерта и сутрин той забрави и казва, че целият живот да стана неговата слуга. Ако той върши добрина с мен, той една нощ не е благодарен. Но арабите много бяха благодарени. Това беше такава време. Но когато той каза своите добрини, той последва гледа на земята и се смувайки отиде назад. Тока те дадоха уважение на. След това пак той започна да говори с пророка. Аз съм баща на арабите. Аз се помоля на теб, че да имаше уважение на своя народ. Тези, които са, те ще отидат там, тук на там и твоя народ ще помогне теб. Защо унижаваш своя народ? Аз съм баща на глава арабите. И отново казваше, аз съм баща на арабите. Слушайте на мен. Както аз казвам, без умра да правите, се върнете обратно. По това време да даде зор и с пророка съм да даде сила. Пак той докосна на брада на пророка. И неговата беше за помолене. Той казваше, помоляйки, че пророк да приеме неговите думи. Но също има се унижени също. Затова последователите и когато той докосна брада на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, пак някой удари своята ръка на неговата ръка. Каза, че мръсните ръце не вдигай към брада на пророка. Пак той гледа, че кой е този човек, който спира на мен. И гледайки на той, който беше посланник от неверниците, когато гледа на този човек, той наведе своите очи и каза, Абу Бакър. И каза, о, Абу Бакър, аз знам, че аз не върших добрини с теб. Ти си такъв човек, където на другите те така помогнаха, че освен Абу Бакър, колкото ансари мухаджирин бяха там, само тази глава и вършил добрини с другите. И освен Абу Бакър нямаше кураж на някой да спира неговата ръка. Само той самия беше, който спира на този човек. На едно място аз муслима отказа, че закат толкова е важно, който не дава, той излиза от исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям по времето на Абу Бакър, когато хората отказваха да дадат закат, данъка закат, каза, хуз мин амвалихим садакатан. Това е заповед за пророка, са ти вземай. Сега пророк съм починал. Кой ще вземе това? Неграмотни не мислиха, че Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям халиф ще стане, който ще вземе. Но така казаха, че няма да дадем закат. На другата страна хората отказваха да дадат закат. На друга страна имаше бунт. Целия араб страна отказва ислама. Много различни пророци станаха.
по такава време последователите казаха на Абу Бакър, че онези хора, които отказват да дадат закат, и сега да стане мек с тях. Аз Умар казваха, че той има много кураж, че аз много кураж имам, но не съм като Абу Бакър. По това време аз също казах да станем мек с тях. Преди с бунтовности да живеем след тях. Абу Бакър каза, че синът на Кахафа каква сила има, че да промени заповеда на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз ще воювам с тях, докато те направо да дадат закат. Ако те дадоха едно въже по времето на пророка, аз ще вземам от тях. Това последователи знаеха, че халиф от Бога колкото има кураж. Най-накрая Абу Бакър и ги победи и взе закат от тях. За жетва за парите един писател пише, че Абу Бакър Сидик, който вярвал, той има 40,000 дирхами имаше. И друга бизнес, търговия и имущества други бяха. Някой каза, че 1 милион дирхам той имаше по това време. В Мека другите мусулмани ги помагане и за бедните мусулмани той харчи 1000 дирхами. Когато е преселен, само 5-6 хиляди дирхам той имаше. В една традиция пише, целия пари той е за нуждата на пророк със пази. И докарвал пари преселване, докарва Медина. И той също харчи тези пари преселване. След преселването от смъртта на пророка също дал пари за пътуване на другите хора и също купи земя в Медина. Атиб ибн Аббас каза, че Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям в крайна си болест, в който той почина, излязъл от къщата си и той имаше дреха на главата си. Той стана на мембър и хвали на Бога и каза, от хората няма никой за живота и пари. И повече той върши добрини, както е вършил Абу Бакър бин Кахафа. Абу Бакър каза, Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз нямам полза от парите, както от парите на Абу Бакър аз имах полза. Слушайки това, Абу Бакър започна да плаче и каза, че аз и моето имущество заради вас, о нашия пророк на Бога. Муслим Мауд разилата анху каза, по времето на един джихад, Хазрат Умар разилата анху каза, аз мислих, че Абу Бакър винаги напредва от мен. Днес аз ще напредвам от него. Мислейки това, отидох в къщата си и половин имущество взех пари и докара пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Този време беше много трудно за исляма. Но Абу Бакър целият имущество докарал. Муслимът каза, че Абу Бакър, че легла и чашав и също докарвал. Пророк саллаллаху каза, че в къщата какво си останал? Той каза, и Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Умар разилата анху каза, слушайки това, аз много се срамувах. Аз мислих, днес силата и сила ще напредвам от Абу Бакър, но днес пак Абу Бакър напредвал от мен. А Муслимът каза, може би някой каза, когато Абу Бакър разилата анху цялото си имущество докаран, за къщата каквото е останал. Затова трябва да помните, че той имаше бизнес, търговия. Тези пари, които бяха в бизнеса, те не, и нито продавайки къща, той дойде. Но имущество от къща да докарал. Муслимът каза, тази случка, две атрибути на Абу Бакър гледаме. Първо, в ятва той напредва на всичките. Друго, че въпреки докарал цялото имущество, най-първо пристигна. И които малко дадоха, те това мислиха, че какво да остане в къщата си, какво да карват. Но въпреки това,
За Абу Бакър не пише никъде, че той обвинява на другите. Той докарал сяло си и така не каза, че аз докарах и защо вие не докарахте. Ятвайки Абу Бакър мислеше, че повече трябва да дам на Бога и не върших някаква добрина с Бога, но Бог върши добрина с мен, че да възможността. Мусулман, както каза, че онези, които jetват парите по пътя на Бога, да гледат себе си, а да не станат като лицемери, не дават чанда. Ако малка дават и обвиняват на другите, толкова е дал някой, толкова е дал на някой. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, и група на сахабите бяха много чисти хора и хвали целия Коран на тях. Дали вие сте така? Когато Бог казва, че когато хората с Масия ще стане, те станат като последователите своите пари и също ятваха на своята държава. И всичкото ятваха. Като Бакър Сидик, вие слушахте един път, когато имаше заповед да харчи по пътя на Бога, цялото имущество на къщата той докара. Когато пророк се питал, че какво стана в къщата, той каза, че Бог и неговия пророк останаха в къщата. Глава на Мека и той да има много проста носия и тези хора станаха мъченици по пътя на Бога. Те под сабите бяха в рая. Обещания Масия алейхи салам, гледайте на последователите, когато дойде време за изпит, каквото те имаха, те харчиха по пътя на Бога. Абу Бакър най-първо носейки чашав дойде и Бог как е дал на него, само той имаше един чашав на себе си и Бог как награждава на него, най-първия халиф той стана. Истинския атрибут да има добрина от духовността, само тези пари да помагат. Това е атрибут. Най-първо да жертва и да има добър. Тези пари ще помагат, които ще харчат пътя на Бога. Иншаллах таала, другия път ще разказвам повече. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.